Средно училище Христо Ясенов е емблема за новаторство и развитие. Емблема за успех. Христо Ясенов е екип от всеотдайни професионалисти, педагози и човеци. Модерни условия и възможности за лична реализация. Очакваме ви, за да ви покажем как заедно ще успяваме. И не е случайен слоган на нашето училище. Ясеновци се зовем. Сега и завинаги.